Враточица. Сега ще направя едно клипче, ама няма да е нещо... Няма да хода на мейн батъл или нещо такова. До сега, нали, гордо да ти покажа това, за което ти говорих. Това ти е Open World. Нали, Open World. Няма нещо, кой знае колко интересно тук. Тента. Явно имам писмо. Наруто. Да, красих си героя Наруто. Така, какво ще ми даде Old Още не знам тия за какво се ползват. Играта нищо не ти е казва. 44 Old имаш, момче. Не знам за какво си ти. Нищо не мога да ги правиш. Чакай, само да ти покажа това. Крафтинга на джемовете. Ето, крие джемс, тия ги събираш по картата. Видяла си светлина. Помпаш ги тук всичките. Преба се. Нищо. Ето, Experience Attack Range, Boost Damage, като ги събираш тия на рандом ти крафтва и дигаш тия. Точка. Това е. Няма нищо по-специално. Change Clothing. Тук това предполагам от DLC-то. То не е другия, такова е по-стъп. Ранг. Оръжията. За които ти говорих. Погледни разликата в експириенс. Това беше 32 000 между другото. На един скримиш по 200 експириенс. Горе-долу. Така и дигаш тези лайненца, с които отключваш ето тук тези неща. Тези работи, де ти обяснявах с скилпойнтовете, ги печелиш на много лесно, много бързо. Проблема е да дигаш тия. В смисъл, то не е проблем, ми нещо, което трябва повече, нали да. Имаш постоянно такива тренировки, направи какво си, получаваш 15-20 скилпойнтове. Това е картата. Виждаш, тук ти показва Final Battle Against Yellow Turbans. Така. Ето, аз тук играх сега пак ще играя с тупаниците, за да ги дигна. Нали, но ето. Longsword, ето виж тук дава Battle. Arts, Reduce Charge Time, Heavy Attacks. Нали, полезни неща, всяко оръжие тук, нали. Но винаги най-важно е атаката, естествено. Така, Arts. Понеже не съм играл с ръкавици, и нещата не са добре. Но примерно отваряме това нещо, което ще вече. И виждаме, тук сме включили, това даже сме го мастърни. Литръж. Естествено. Това е Palm Strike, за който ти обяснявах, дето стагарваш enemy. Да не ти направи. Така атака, като ти направи червена, тегъл. Това е другата такава атака. Само, че тя прави доста демидж, много стагър и обаче вижте, взимат и 3 точки. Това е оранжевкото тук. 3 точки взимат. И, нали, и тук съм сложил това като първи страйк, но не го ползвам много често. Защото за сега, нали, не съм сметнал, че нещо друго да сложа. Иначе има и други, ама ти ще ги видиш вече. Примерно, като сложиш вече копие, вече нещата са други. Piercing, Vengeance, ето. Това да ти казах, стенса. Направо, тук не показва демидж, по принцип. Wild Rush, нали, съвсем различни скил. Тук пак имаш, нали, този Palm Strike, Aerial Assault. Хоп, меташ му някакво копие, още не съм го пробвал, включи го наскоро. И вече, нали, тук тия неща. Тъй. И сега ще ти покажа скримиш, примерно, с меча. По принцип искам да видя какво означава инкриз. По-бързо, heavy attack. И ето тук, нали, тия скримиш, които ти говорят. Постоянно, elimination of the band. Цъкаш пайк. Коня го взимаш после, много е важен. В принцип, много беше яко. Тук, нали, предвиждам, как ти стана. Ето как ти изпълняваш тия атаки. Просто трябва да цъкнеш това стои. Въздуха. Ето виж, печелих някакви притъпки металото. В принцип, меча много рядко печеля. Явно. И ето и до този скил вече стави. И ето, примерно, направим мусово така. Но на меча не е нещо специално. Просто чисти.
чисто. Ето и генералчето. Да, хубаво е да ги лопваш. Ето каква е работа. Пук. Тия атаки не мога да му ги спираш, тия трябва да ги парираш. Специалните атаки. Ето тук в този момент. Там почва пука. Къде на там? Ето за парите говорим. Ето ги в момента. Сритваш на задника. Шут. Това се скриваш. Пак са достатъчно забавни и такова, но идеята е, че мога да дигаш други оръжия. 200 експириенс. 21 000 и нещо беше за меч. Но съм взел 9 скил поинта. Нали, по принцип след всеки мейн квест тия ти дават по повече и повече. И постоянно имаш достъп до... колко стана това? 6 минути, добре. Постоянно имаш достъп до еквипмента си и винаги мога да смениш. Нали, ето примерно в случая, аз искам да видя, защото съм тръгнал тия да ги дигам. Мога да дигам ранкове от тия златни точки, за да мога да отключвам такова. И пак, нали, дигаш някакви неща, но ако ти е хер да си играеш с трябва... Опа! Нищо не разбирам от тупаниците, но по принцип... Не върху. The enemy officer has been defeated. Ето сега имам някакъв темп, в принцип, с който мога да направя една специална атака безплатно. Не оцелих! Това са скримишъри, брат, по принцип. Я, чакай, скочи! Нищо не направи. Ела тук, бе. Целих ли го? Целих. Абе, нямах точки. Аз това не мога да го блоквам. Ето. Питам се в момента да го такова, да го разбера това. Със сигурност е различно и има виж колко потенциално прави. Ето, Long Sword, Exceptional. Да виж колко е повече неща са заключени. Доскоро най-хубавият меч беше в магазина. Ето, дигахме обаче. Принципно тук можем да отключим нещо, въпреки че тия неща не ме дърват и предпочитам да си запазя точките още. За да мога като включи този панел да напомпам тия неща. Не знам, ще видя. И така, и това е. В общи линии, аз тук отидах далече от мейн. Директно ето виждаш там. Това е този момента да ти обяснявам да си виждаш неща. И... Айде ще направя един скрин с спир. Кой беше най-силният спир?
Аха, това е точно така. What's next? I can see it all. What are you waiting for? Let's get this fight started! All my might. I can't believe this! The enemy officer has been defeated. You know how to fight! See it. I must stay sharp. Не бе, не този скил бе. Винаги е жив. Пак. Looking rough. Gotta be quicker. What's next? Това на мене пада така. Ще беше. Няма да направиш. I've been waiting for this. Situation. The enemy officer has been defeated. Няма, свикнал съм с Лорда и виж колко съм бъгъв като игра с нещо друго. Това, нали, показва само колко са все пак различни оръжията, което е левелът. А трябва да може да е един и същи плейстайл с различни оръжия. В смисъл, да. Heard the family in the house Но това е there ясно. just had a child. Нали, постарали се за важните неща, което е битката, много е флуид. Сега, нали, като игра не мога да видиш, но всичко е много добре направено. По всяко време можеш да блокнеш, по всяко време можеш да точнеш, да спейснеш, нали, всякакви такива неща. Това ли получих? Ето тук. Къде ще помня след по-добре само? Ето, Extensive Time Paris. И това е, нали, в обща линия. Нали, вече основните битки, там са историите и така нататък. Нали, ще стане много дълго и няма смисъл. Но да. Това е. Ето това са ти материалите, дето са за крафтване на джет. Нали, това като го пуснеш по време на битка, виждаш сорсерита, откъде идват, за да могат обжективите да ги оправиш, за да помогнеш на армията. Това е твоя спешъл скил, който всичките се възхищават. И такава точица.